Здравейте, приятели! Днес е 2 август. Ходихме пеша почти 30 минути, почти 2 км, така да го кажем. Да търсим една закусвалня, тъй като днес е неделя и магазините хранителните не работят тук в Холандия. Минавахме през големи мостове, големи води, ядохме едни трънки, които са много кисели и не можах да ги покажа, сега стих да правя влог. Оказа се, че самото заведение е затворено, явно ChatGPT не се е наспал и ме е излагал. Този ме стресна, тия по майката. Вижте го какъв голям, стресна. Така, оказа се, че самото заведение е затворено, звънах на номера, казаха ми, че те отворят в 5 часа, пратиха ми линк да си поръчам нещо онлайн и когато го доставят до вкъщи, ще се го плати. Не знам дали ме чувате добре, просто има вятър. Вижте Боби как ходи. И косата му как стърчи. Вижте цветята. Мраморни. Да, наистина е много шега. Но малко спорт не мисля, че е излишен. Нали, Боби? Ти много... И между другото, не знам защо обаче какво станахме, ни удра ток. Като се пипнем, имам сме много... Мале, вижте, вратата. Много сме наелектризирани и ни удра ток. А на Боби вече му е жега, искаше да се хвърли тук през моста в една вода. Тя е много мръсна. Но добре, както и да е. Ще се включа отново днес по-късничко, когато пак има нещо интересно или като дойде храната на ден. Здравейте, приятели! Сега ни дойде храната. Много сме щастливи. За 35 евро и стотинки взехме си 2 салати с месо. Салат и месо. Картофи ги виждате. Голяма кола. Асистирайте ми, плиз. Малка кола. И това не знам какво ми изглежда вкусно и то. Карамел фрапе. И бургер има. Бобчо ще си ги яде. Дали са 3 сламки, някакви, ето вижте. И да. Кетчупа забравя да кажеш. И кетчуп? Да, добре, няма значение. Да, като цяло беше това. Вкусничко е, виждам, че има... Стойте да ви покажа. Това е някакво месо, предполагам хапки, има чери, има салата. Картофите изглежда хубаво, но самата поставка тя е хубава. Но това изглежда красиво и е много фрозен, то се е студено. Фанта, студено. Не това ти пише фанта. Може ли да го пия и аз? Да го пробвам само? Има вкусна карамел. Добре, това беше от нас, ние ще ядем, аз се къпах до сега, мисля, че личи. И ще ходим на плаж. Оттам ще ви покажа също как се вее косата, Боже Господи. Оттам ще ви покажа на плаж как се топиме краката, как се забавляваме, че ни приятели ни чакат там. И може би това ще бъде край на третия влог. Чао! Здравейте, приятели! Ние се наядохме. Допоправихме малко стаята. Изпрах си якето, всъщност малко го намокри, само с вода не съм го правил, защото по време на пътуването ми шампуанът се е отворил и се е разлял върху цялото ми яке и всичко отиде по дяволите, при което аз трябваше да го пера. Ето как ще ходим на плажа, само да ви покажа как е якето отзад. Да. С джапанки отиваме, просто аз съм си малко житиморничав, Боби пък се облякал в бяло с чехлите си, се е взел чак хавлия да плува нашия и си онова... Къде е? Да. Карамел с фрапе. Но ние ще ходим там на плажа, звъннах тук на едни приятели от къщата, които искаха да отидат с нас, обаче ние чакахме яденето, защото аз през това време се къпех и не знаех, че да е толкова рано, явно Боби се оправил. Не е нещо трудно на английски като цяло. Are you Bobby? Yes, I am. Okay, thank you. Готов. Да, ще ходим там.
Този път искам да вляза малко във водата, тъй като аз обичам вода, но не и да плувам, защото не мога да плувам. Това е интересен факт за мен. Наистина е много жега като цяло. Не ми хареса салатата, която купих, тя горчеше. Това буквално е била трева, която ние в България косим или плевим, защото тя не се яде в България. Наподобяваше ми на италианска салата, някакви плевели такива грозни. И единственото нещо, което беше хубаво, беше самото месо. Да, беше самото месо и да, това. Ето тук има много интересна статуя, много мъже, които изкарват от водата някаква лодка, която може би се е счупила. Самите плочки са нарочно изкарани, така да мека всичко е счупено. Е много тъжно. Да, като цяло не знам кога на 31-ви. Това ни е трети ден вече в държавата. Но наистина адски много жега. Сега аз пак казах днеска и на момчето, ако имахме скрежина или сладолед, въпреки че нашия си пие, дърпа там. Даже не е питал, искаш ли? Питах. Лъже. Изобщо не е питал. Той ще вкара в затвора без да разговаря. Хайде да... Човек, той се спъна. Да. Добре, хора, ако има пак нещо интересно там от плажа, ще се включат. Ще го изрежем после. Ще се включа после. И така. Чао. И влажа. Защото ми е смешно. Не можеш, не ме съпвай, защото ме е страх да влизам. Виж колко хора, вижте тука, дай се ръка да не взема да потъна. Тук вижте колко е дълбоко и вижте тук кръка ми колко е. Дълбоко ли? Така да не знам. Да. Добре, аз се престраших. Влязох във водата. Буквално, ето. Въпреки че ме е страх, но то водата е адски много мръсна. И да, мисля, може да видите, може би като вляза навътре, защото аз съм малко по-дребничък, ми е до колената. А Боби иска да плува там някъде навътре, да не се отдави, не съм аз за много хората, знаете. Да. Ето вижте хора как капаците плуват вътре, имаше и чайки, които са там по плажа. А вижте, Боби ме кара да влизам тях във водата, но мен ме е страх. Там някъде имаше хора, но не ги виждам. Боби, внимавай! И да, вижте на мен къде ми е водата. Оп, извинете ме. И мен ме е страх. Той буквално влиза там, ето сега ще го приближа повече да го видите. Казва, че много му е студено, но имаше... косата му как стърчи. Той наистина е много далеч от мен, между другото. На 2-30 метра от мене. И не знам. Мен ме е страх да влизам във водата. Него не го е страх, обаче ме кара да влизам с него. Мен ме е страх. Вижте как ме вика. Какво? Абе, не искам! Къде си? Не. Страх ме, наистина ме е страх, хора. Той се знае да плува, аз не знам. Мама и тати не са ми давали да плувам като малък. Не искам. Не искам, наистина. Не щем! Добре, хора, това беше влог част 3. Добре, айде. То останаха много малко секунди, какво ти снимам как плуваш. Добре, ако снимам как плува, ще е края това. Ако не снимам как плува, значи това беше третия влог. Последете ме за още и пишете какво искате да видите от нас. Или от мен като цяло. Аз съм инфлуенсъра. Хора, Боби вече плува, обаче му падат панталоните, защото няма връзки. Сега слизам от водата, да му изкарам връзките от другите панталони, да му ги дам да си върши панталоните, за да може да плува. Той пък излезе. Ето Боби плува.
по принцип е далеч от мен.